Просто хора. Ние сме. Аз съм. Абе, ние сме хора. Това е втори епизод на 2 игри, един победител. Знам, че така се играеш с това. С надолу удряш. Давай. Бум. В тази поредица ние играем игри за двама в интернет или за един и който направи повече точки печели. Лаги. Бум! Бум. Заради тъпия лаг. Давай, пускай. Лаги. Страшно. Бум! Кажем на хората кой сме. Кой сме? Той е Александър 120. Аз съм Джокер 454. Излаги яката. Ние сме братя. И ще почнем тази нова поредица на Майнкрафт. Сигурно утре или някой друг ден. Дъп. Защо ми е страшно много излаги. Бум! Много съм добър. Резултатът е равен. Вече не. Гадно. Сега поне не си че толкова. Сега да не успееш да го направиш, защото ще му победиш. И това е финалната точка. Печеля! Втори рунд. Шата бял. Лаги. Втори рунд. Старт. Бум. Лаги. На мен сякаш не ми лаги. Ай скитир. Тази нова поредица още не сме измислили име, в която ще играем. 2 игри, един победител се казва. Не бе, поредицата на Майнкрафт. На Майнкрафт не? Да. Не снимаме още. Дето сме с... Утре хора ще снимаме. Да, и ще видим какво там стане. Утре. Ако имаме възможност. Утре той ще снима. Това е Жокер. Аз ще съм тук. Аз съм на компи, защото ние сме братя, да каза. Имаме един комп. Да, и те ще подобре. Вчера той имаше рожден ден, мама ти. Сигурно знаете, защото вчера качих първия епизод. Да, вярно. Те ли бе? Вчера ли? Вчера беше, кога беше? Не беше вчера, Вчера беше, бе. Вчера не си идвал такова. Напротив, нали вчера имах рожден. Бах, че е това, бе. И втори рунд е повече. И аз потих. Трети рунд. Колко рунда ще играем? 100 рунда. Добре, само на тази игра ли ще играем? Да. Ударих я! Аз не ударих. Лаги! Хора, съжалявам за лага. За лага. Ще го ударя ли? Не. Бум! Как чуете котката, съжалявам. Не чувате, защото не поставят. И защото нищо не казва. И да беше в стаята. Не се намесвай в клипа ми. Казва Босайджи, ама нашата котка не се включва в клиповете. И съжалявам за това, което сте видели, ако сте гледали първия клип, че сме написали Едип победител, просто Александър 123 го писа. Не въпреки са, просто беше много развълнуван. Не, се чеше яко и... И толкова, че му биш. Браво, честито. И ще го ударя. Няма. Бум! Не! Победима. Как ти не такова да я заслужим? Имаме ни много готини слушалки. Другия такова ще пуснем камера. Сега
Сега някоя друга игра. Да, сега ще играем на някоя друга игра. И се върнем Като изберем игра. след 2 секунди. И пак сме тук. Ще играем на тази игра. Кой ще е първи? Аз. Добре, първи ще е Александър Студентски. Знам, че се играе с двама, но и те сме кръстили това. Бега един победител, тъй че няма смисъл. Не е нищо да кръства. Това е някаква регистрация, ама. Аз съм пробвал, ама това е някаква. Да го ставим. Да, така. Сега той ще си направи герой. Сигурно сте играли тази игра. Със сигурност. Малко лаги и да му се чува. Малко да се прави. Така е най-готин. Мен най-много кефти. И добре, това ще започва първи. Да видим колко точки ще направи, дали ще го бия. Сега с сега граеш това? С стрелки само. Изпрати. Ама няма смисъл да използвам. Бати. 100 точки. Да видим. Да, бати тъпка. И нов рекорд да право. Сега да видим дали ще успея да му подобря рекорда. Успя. Не съм още. Вече успях. И аз печеля първия рунд. Съжалявам за шума. Това е от играта. Да знам. Точно. О, стигна до гробищата. Май. Наближаваш. Аз се ударих. Сега се на гробищата. И после ще играме на двама и на няколко игри двамата. Избягах от духа. О, но съм добър, бе. Сега ако стигна до снежното... Уху! Си го стигна, о! Ама доста лаги, ако падна не съм видал една се лага. Той чакаш стане 1000 стигнах до снежното, сега ще играем двамата. Да видим докъде ще стигнем. Той, че пак трябва паузираме. Охо, нов медал. Супер. Сега, ако превъртя цялата писта. Кой знае, че ако се върна пак в гората. Остана бък! Нищо. Някакъв бък стана. И се върнем, като го пуснем за двама. Пак сме тук. И се върнахме и сега ще да видим докъде ще стигнем. Мамка му! Дай ба! Сорди, ама не се мърдаше. Сега го правих. Готово. След малко ще свършваме. Лаги. Паднах. Ой! Добре. Добре. Стигнахме до гробищата. Не видим съм. Не сме още. Не сме. Къмо? Чекай ме, че умрях. Сега сигурно ще се вижда, че е готово и според тук и Чао. Да ви е харесал втори епизод и очаквайте трети. Бай.